Здравейте, скъпи мои! 8 часа е почти. След работния ден реших да поспортувам малко, да поема малко въздух, да избистря главата. И реших да споделя тези мисли в момента, които ми минават през главата с вас. Тук съм на най-високото място в Берлин. Това е Teufelsberg се нарича. Виждате целият Берлин е зад мен. За какво всъщност исках да споделя с вас? Вчера след кик-офа на Даниен и Стефания започнах да размишлявам на тема успех, на тема какво е необходимо в този бизнес, за човек да постигне успех. И в същото време ми минаха такива мисли. Много хора влизат на практика в нашия бизнес, в нашата професия. И в началото всички имат много големи, са много мотивирани, много амбицирани, имат много големи мечти, имат много големи цели. И след това някак си обаче много бързо забравят тези цели, много бързо забравят мечтите си. И нещото, което на мен най-много ме изненадва е наистина, че хората искат да постигнат много голям успех а не са готови да платят цената за този успех. Защото аз не мога да си представя, това се случва, говоря и с партньори мои често. Те ми казват, че имат много големи цели, искат да променят нещо в живота си. Обаче някакси като се стигне до действие, какво точно трябва да се вложи в този бизнес, като че ли много се разминават нещата. Значи, нека да сме честни един с друг. Не можеш да искаш да постигнеш финансова свобода, да искаш да постигнеш успеха, да не си готов, нали, да извървиш екстра милята, да не си готов да вложиш времето, което е необходимо, да не си готов да вложиш, да направиш инвестициите, усилията, които са необходими за успех в този бизнес. А то е като всички останали бизнеси, няма никаква разлика. Но знаете ли, много хора, които тук влизат в индустрията на практика, защото тук нямат сетка. И това е плюс от една страна, защото се дава шанс на всеки, обаче голям минус, защото много неквалифицирани хора влизат в тази индустрия и съответно след това, като те не са готови, не знаят и не искат по-скоро, не искат да платят цената за успеха, излизат после и казват, системата не работи, компанията не работи, излъгаха ме, бла, продуктите са такива много скъпи или няма значение какви оправдания си намират, само и само да оправдаят собствения си неуспех. И това е просто едно обращение към мен, един апел към мен, към всички партньори. Без значение дали сте отдавна, дали сте сега влизате в тази индустрия. Имайте предвид, че това е бизнес, като всички останали, трябва много енергия, много усилия, много време да вложите и то наистина да вземете решение да станете професионалисти. Ако човек не стане професионалист в която и да е сфера, няма начин да успее. А когато сте дошли тук, просто забравете, че знаете нещо, защото този бизнес има своите правила. Има си своите аксиоми, своите закони. Трябва да работите по правилата на нетворк маркетинг, иначе няма да успеете. Или поне, ако накрая не получите резултатите, които искате, бъдете честни със себе си, сложете си ръката на сърцето и кажете, че вие не сте успяли, а не, че индустрията не работи или продуктите са скъпи или каквото там друго може да се измисли човек. Това са ми мислите, които искам да споделя в момента с вас. Благодаря ви, че сте част от екипа на всички партньори, които осъзнават бизнеса, които осъзнават какво трябва да вложат, които продължават напред. За всички нови партньори също пожелавам, на всички нови партньори, които ще се включат в нашия екип, пожелавам наистина да имат търпението, да имат мотивацията, да бъдат hungry, да бъдат гладни, да бъдат жадни, да бъдат готови да се учат, да бъдат обучаеми, защото можете да имате 5 професорски титли, ако не захвърлите егото си настрани и не започнете от нула тук да се учите, няма да успеете също. За това ви пожелавам много успех и до скоро. Таня.